Левски записа загуба от Ботев с 0-1 като домакин в последния си мач за сезона. Играчите на Андрей Желязков, видимо уморени от финала за купата, нападаха безидейно вратата на пловдивчани и с нищо не показаха намерението си да зарадват тези 2000 свои верни привърженици. Пловдивчани приеха играта в своята половина и разчитаха на бързи контратаки. При една от тях в 22-та минута Бакалов изведе Праматаров, но ударът му срещна гредата. 10 минути по-късно, след неразбирателство между защитата на сините и вратарят им Иванков, Учиков от Ботев остана сам, но и той сгреши греда. В 75-та минута при образцова контратака Бакалов отбеляза единственото попадение. Сините се опитаха да реагират. 5 минути преди края Зайцев от свободен удар улучи напречната греда. В самия край Йовов отбеляза гол, но той бе отменен заради засада. На пресконференция след мача Андрей Желязков заяви, че се оттегля от поста треньор и се връща на старата си длъжност технически директор. Загубихме от тим, който не се бори за нищо. С трима играчи Левски не може да побеждава. Останалите в отбора могат спокойно да си търсят нов състав, заяви Желязков.